каже мама? Не знам, къде ми ще има викала. Не. За някакви пари. Тия деца напълно са побъркани. Изобщо нищо не съм те викал и за никакви пари не сме говорили. Не знам. Мамо, и ти при госпожата каза да отидеш някакви пари. Изобщо не съм ми казвала. Викам, какво Я викни да я питам аз какви пари, какво чудо. То не трябва ли така? Да не си измисля нещо за тази Гърция, не знам. Изобщо не е ставал въпрос. нещо по-е... Карала? Не. Не съм ми се карал. И Яна дръпни се, изобщо не съм ми се карал. Тя сама пожела нещо да излиза, че не се чувства добре. Да. Не, питай я, не знам за какво говори. Не е другата. Не, защото тази събота в Стара Загора 2002 и 2003 година има турнир. Ще му покажем после. Ще му покажем после.